Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Защо европейските правителства не предприемат действия срещу използването на шпионски софтуер от типа Пегас? Интервю ще видите след минути. И още, повече от век след потъването на Титаник, край останките му под водата изчезна туристически батискаф. Има ли шанс да бъде открит, а хората спасени? Вижте първо водещите политически новини от деня. Сирени огласиха нощното небе над Киев. Около 20 вражески цели са идентифицирани и унищожени, съобщават от военната администрация на украинската столица. За първи път от 18 дни срещу Киев са насочени ирански бойни дронове «Шахид». Руски въздушни удари са нанесени и в Лвов и Запорожка област. Не се съобщава за жертви. В Лвов с дронове е поразена критична инфраструктура, съобщават от местната администрация. От украинската армия казват, че през нощта са извършени атаки с 30 дрона. 28 от тях са свалени от украинската противовъздушна отбрана. А украинската армия обстрелва контролирания от Москва град Нова Каховка в Херсонска област, съобщава руската агенция ТАСС. Белгия, Франция и Германия ще разработват заедно нов изтребител от следващо поколение, така наречената въздушна бойна система на бъдещето. Испания също е страна-партньор със статут на наблюдател. Очаква се новата система да бъде въведена на въоръжение от 2040 година и да замени Юрофайтер. Френският президент Емануел Макрон обяви проекта на среща на военни министри за противовъздушната отбрана на Европа. В Париж 5 европейски държави се договориха и за съвместна покупка на ракетни системи Мистрал. Това са Франция, Белгия, Естония, Унгария и Кипър. Подписано е писмо за намерение между Франция, Белгия, Кипър, Унгария и Естония за съвместна покупка на ракети Мистрал. Това е добър пример за сътрудничество на европейците. Радвам се да потвърди предстоящото присъединяване на Белгия към програма СКАФ, първоначално като наблюдател. Тази система на бъдещето за въздушни боеве е разработена с Германия и Испания. В Швеция започна дело срещу мъж, обвинен, че е опитал да финансира кюрдската работническа партия ПКК, която е обявена от Турция за терористична организация. Процесът идва в ключов момент от турско-шведските отношения. Анкара все още не е ратифицирала договора за присъединяване на страната към НАТО, точно по обвинение, че Швеция предоставя убежище на терористични организации. За първи път в Швеция е повдигнано обвинение за опит да се осигури финансиране за ПКК. Според обвинението, мъжът е бил част от голяма организация за набиране на средства за терористичната организация и е бил в контакт с турски гражданин, който вече лежи в затвора в Германия заради членство в ПКК. Само Турция и Унгария от страните членки на Алианса не са ратифицирали договора за приемане на Швеция. Тази седмица се води нов кръг от преговори между Стокхолм и Анкара. Новоизбраният финландски парламент подкрепи предложението лидерът на националната коалиционна партия Петери Орпо да стане министър-председател на Финландия. С това приключва управлението на социал-демократката Сана Марин. Орпо обеща да намали бюджетния дефицит чрез намаляване на разходите, като в същото време намали и данъците. Неговата консервативна коалиция обещава и да намали квотите за бежанци, да повиши изискванията за издаване на работни визи и да направи по-трудно получаването на гражданство от чужденци. Продължава визитата на вицепремиера и министър на външните работи Мария Габриел в Брюксел. Сред обсъжданите теми по време на посещението е изборът на новият български еврокомисар и приемането на България в Шенген и еврозоната. Днес се очаква Габриел да се срещне с върховния представител на Европейския съюз по външната политика и сигурността Жозеп Борел, с заместник-председателите на Европейската комисия и еврокомисарите по транспорта, вътрешния пазар и финансовите услуги. На последната си сесия Европейският парламент прие резолюция, според която незаконната употреба на шпионски софтуер от типа Пегас е риск за демокрацията. Парламентът призова за надежни разследвания, законодателни промени и по-ефикасно прилагане на съществуващите правила. Знаете, Пегас е програма, разработена от израелската компания за киберразузнаване NSO Group, за която стана известно, че е използвана за незаконно подслушване на политици, журналисти и съдии. В Страсбург разговарях с докладчика по темата Софи Инвелт. Вижте.
Госпожо Инвелт, преди 6 месеца казахте в интервю за нашето предаване, че Пегас и еквивалентният му софтуер представляват сериозна заплаха за европейските демокрации. Днес имаме ли по-добра представа каква точно е заплахата и как работи? Мисля, че имаме по-добро разбиране. Имаме по-пълна картина. И дори в момента, докато говорим с вас, продължаваме да получаваме нова и нова информация, която прави представата ни по-пълна, но и по-тревожна. Не видяхме обаче през тези 2 години, откакто станаха известни първите разкрития, да бъдат предприяти някакви действия. Не е раздадено правосъдие по нито един случай. Нито един, в който някой е бил атакуван от шпионски софтуер. Нито една държава членка не е предприела мерки за подобряване на ситуацията. В някои случаи, като в Гърция, взеха мерки, които всъщност влошиха положението и ограничиха правата на хората. Европейските институции, комисията и съветът по-специално не направиха нищо или направиха много малко. Според мен е изключително тревожно, че в Европейския съюз демокрацията може да бъде така сериозно застрашена, а общността да няма инструменти да я защити от атаките. Можете ли да посочите факти или констатации от вашия доклад, които лично вие намирате за най-шокиращи и тревожни? Простият факт, че имаме толкова малко възможност да се защитим от вътрешни атаки срещу демокрацията, според мен е достатъчно тревожен. В Съединените щати, например, където проблемът не е толкова сериозен, колкото в Европа, защото злоупотребите са по-малко и няма проблем с незаконния технологичен износ, там предприеха действия незабавно. Съединените щати включиха в черния списък няколко компании, приеха законодателство и поеха инициатива за забрана на търговията с шпионски софтуер. Разбира се, с оговорката, че те, например, имат собствен домашен шпионски софтуер. Те предприеха действия. А какво направи Европа? Едно нищо. Нищо. Според много хора това е изолиран проблем, който касае единствено поверителността на тези, които са били атакувани. Но проблемът е много по-сериозен. Проблем на демокрацията е, когато разследващи журналисти, критици, неправителствени организации, адвокати, надзорни органи, опозиционни партии се окажат набелязани. Ако са шпионирани, ако са изнудвани, ако са сплашвани или дискредитирани, тогава те няма да са в позиция да държат сметка на властта, да искат обяснения за работата на правителствата. А това означава, че нашата демокрация е напълно разрушена. А защо според вас не сме взели мерки? Защото от една страна правителствата, разбира се, нямат интерес да извадят проблема на светло. Нали? Те всъщност държат този мощен инструмент. Защото шпионският софтуер е инструмент за власт. И от друга страна, защото проблемът е общо европейски. Шпионският софтуер се купува и продава и се използва трансгранично. Компаниите са базирани в Европа, защото вътрешният пазар е много добър за тях. И какво се получава? Имаме полицейско и правосъдно сътрудничество на общо европейско ниво. Но когато въпросът опре до защита на демокрацията, тогава изведнъж чуваме, не, това е чисто национален въпрос. Европейският съюз няма какво да се меси. И така се явява сериозен пропуск в отчетността, във върховенството на закона, самата демокрация. И всичко заради тази фикция, че държавите членки прилагат европейското законодателство и следователно общността не трябва да се намесва. Тук имаме голям проблем. Европейският парламент препоръчва да укрепим законодателството, но как точно? Технологиите се развиват много бързо. Дали е възможно законите ни да успяват да ги следват? Ние не регулираме самото технологично развитие, търговията и използването на шпионски софтуерни технологии. Убедена съм, че в едно демократично общество не трябва да даваме на ограничени правомощия на правителствата,
държавата да шпионират своите граждани. Проблемът е, че в много страни членки може и да има правила, но на практика те не работят. Ще ви дам пример. Да кажем, че един човек е бил атакуван с шпионски софтуер. Той трябва първо да докаже, че има следи от шпионски софтуер в телефона си. И националните власти казват, да, наистина сме ви шпионирали, но това е въпрос на национална сигурност. Следователно, няма да ви дадем достъп до вашия файл. Няма да ви разкрием защо сте били шпионирани. И ако човек няма достъп до досието си, как да се обърне към съда? Той не разполага с информация, а съдилищата ще поискат той да представи някакви доказателства. И така, цялата тежест на доказване пада върху шпионирания човек, а държавата контролира информацията. Ето това е големият проблем и той трябва да се реши. Мисля, че Европейският съюз трябва да има обща правна рамка за използването на шпионски софтуер с разписани строги правила за съдебен процес и защита, за правата на засегнатите хора, достъп до информация и съответните ограничения на използването на този шпионски софтуер. Това е мнението на Европейския парламент. Трябва ни много строга рамка и независим надзор. И между другото, държавите членки вече са задължени да го направят, защото всички те са подписали един вид конвенция за киберпрестъпността, според която всяка държава членка трябва да има независим надзор. А на практика почти няма държава членка с такъв надзор. Контролът на технологиите с двойна употреба и правилата за обществените поръчки също са във фокуса на парламента. Те обаче засягат корпоративни играчи. Очаквате ли те да ви съдействат и как могат да бъдат мотивирани? Няма как да направим закони срещу лошите намерения. Ако някой иска да участва в престъпни схеми, не винаги можем да го спрем. Но мисля, че трябва да регулираме тази търговия много строго, защото това не е като да продаваш бисквитки. Този шпионски софтуер е много мощен инструмент. В някои случаи дори може да бъде оръжие. Така че трябва да се регулира стриктно. Проблемът е, че и сега имаме строги правила, например, регламента за двойна употреба, който урежда износа на технологии за шпионски софтуер и забранява на износа, да ги наречем, към така наречените недемократични държави. Въпросът е, че не се прилага. Имаше, например, случай, в който малки самолети, излитащи от Кипър, пренасяха шпионски софтуер в Судан за милициите, които сега са във война и използваха лицензии за износ, издадени от гръцките власти. Знаем, че този шпионски софтуер е бил изнесен за Судан незаконно и в нарушение на регламента за двойна употреба. Но ако поискат от Европейската комисия да разследва това или да предостави информация, комисията казва: «О, не, ние няма какво да направим». Това зависи изцяло от националните власти. И ако самите национални власти участват в незаконното деяние, как да очакваме от тях точно да гарантират правилното прилагане на закона? Това е проблемът. И сега към темата, която следят всички световни медии. В Атлантическия океан се провежда мащабна издирвателна и спасителна операция за туристическа подводница. Тя е изчезнала по време на експедиция до потъналия преди един век Титаник. Останките на злополучния лайнер се намират на около 600 км от канадския остров Нюфаундленд. Батискафа Титан е с дължина 7 метра, на борда е имало 5 души, и той може да се потопи на дълбочина до 4000 метра. Още от Ива Стойкова. Над превара с времето при издирването на изчезналата туристическа подводница с 5 души на борда. Запасите им от кислород стигат само за 4 дни. Местоположението на издирването е на приблизително 900 мили източно от Кейп Код, на дълбочина 3963 метра. Предизвикателство е да се търси в толкова отдалечен район. От оператора на плавателния съд разбрахме, че той е проектиран с 96 часов запас от кислород, ако възникне извънредна ситуация. Използваме това време по най-добрия начин, за да локализираме апарата.
Туристическата експедиция започва в неделя сутринта. Корабът майка Polar Prince обаче губи връзка с батискафа Титан около час и 45 минути след потапянето му. Апаратът се е отделил от кораба около 8 часа сутринта. Връзката с него е загубена в рамките на около 2 часа. След изтичането на прогнозното време за връщане е извършено първоначално търсене, без да бъде открита следа. Тогава е подаден сигнал на бреговата охрана. В издирвателната операция участват екипи от Съединените щати и Канада, военни самолети, подводница и сонарни буйове. Смята се, че на борда на изчезналия подводен съд са основателят на компанията, организатор на тези експедиции Ocean Gate, Стоктън Ръш, както и британският бизнесмен и изследовател Хамиш Хардинг. Останалите трима души са 73-годишният френски водолаз Пол Анри Наржоле и двама пакистанци, баща и син. Билетите за 8-дневно пътешествие, което включва гмуркане до останките на Титаник на дълбочина 3800 метра, струват $250 000. И още по темата ще научим сега от кореспондента на Българското национално радио Веселин Паунов. Включваме го от Лондон. Привет, Веско! Очевиден е интересът на британските медии също към тази тема. Може би заради този британски милионер Хеймиш Хардинг. Кажи ни най-напред, кой е той и как така се оказал на борда на подводницата с толкова разнородни спътници? Добър ден от Лондон. Да, интересът е голям. Всъщност става дума не само за един британски гражданин. Има още двама. Тези от пакистански произход също са британци. И нека първо да кажа, че това не са случайни хора, защото кой би си позволил да даде $250 000 за подобна авантюра. Но Хамиш Хардинг несъмнено е, може би, най-колоритната фигура сред тях. Той е на 58 години. Натрупал е богатството си, твърди се, чрез авиация. Той самият е пилот. Има няколко рекорда в Гинес, между другото, за най-скоростна обиколка на Земята през двата полюса, за най-дълбокото гмуркане и най-голям престой на дъното на океана. Става дума за Марианската падина, разбира се, където това са 11 000 метра под морското равнище. Иначе в личен план той има две деца от съпругата му и двама сина, и завалена и дъщеря и завален син. Другите двама, за които споменах, от пакистански произход, бизнесменът Шах Зада Дауд и неговия син Сулейман, също не са случайни. Дауд е един от най-богатите хора в Пакистан. Той е член изпълнителния борд на директорите на програмата SETI. Може би мнозина ще си спомня, че това е една програма, която издирва разумни форми на живот в Вселената. Освен това на борда, както стана дума, е и човекът, който е шефа на компанията, Стоктън Ръш, който се предполага, че пилотира Титан. И една друга интересна личност, Пол Анри Наржоле, е 77-годишен французин, който е написал, много е писал за Титаник, и това не е и първото му слизане всъщност до Титаник. Виждаме в момента и Титаник на нашия екран. Интересни паралели правят журналистите, коментаторите с трагичната съдба на този кораб и сега отново инцидент в същите води. Според специалистите, какво може да се е повредило на борда на този батискаф? Защо няма връзка с него в момента? Да, три са възможните сценарии. Най-лошият, разбира се, да не кажа фатален, е този, ако батискафът е на дъното и е заседнал, било то под развалини от Титани, било то просто в някакъв процеп, защото ако наистина се виждат и кадри, трябва да кажа, че Титаник, като е паднал на дъното на океана, де-факто има две негови отломки, които се намират на разстояние една от друга на 800 метра. Това е огромна дистанция. За това как се е случило, това може само да се гадае. Това може да е в резултат на някакви силни течения в последствия или просто самия силен удар на морското дъно. Така че това е най-лошия вариант. Друг по-добър, много относително казано вариант е, ако има някаква механична повреда и тя все пак има някакъв шанс да бъде отстранена. И най-добрият вариант е, ако просто само е загубена връзка и батискафът дори да е някъде на повърхността и да чака да бъде открит, да
знаем, че тук става дума за една огромна, безбрежна морска пустош, така че откриването му дори ще бъде много трудно. До някъде тези кораби, които дойдоха на помощ да търсят батискафа, имат късмет, защото времето не е толкова лошо. При едно по-лошо време мисля, че това ще да бъде много, много по-трудно. Но ключовият момент в цялата тази история е доколко... защото всички да се надпреварват с времето. Кога ще успеят да открият батискафа? Защото, както бе споменато, на него има кислород за 96 часа и това е най-оптимистичният вариант. При случай на паника, на по-голяма консумация на кислород, тя може да бъде намалена до 70 часа кислород за употреба. А изглежда истински трагично, че хора с такова отношение към развитието на науката, които я подкрепят по един или друг начин, са се оказали в такава ужасна, страшна ситуация. Какво друго е известно за батискафа Титан и за екскурзиите с него? Все пак този апарат не за първи път се потапя в близост до останките на Титаник. Точно така, той е изпитан. Изпитано средство, така да се каже, за стигането до Титаник не е за първи път, макар че тази година има някои особености. Твърди се, че за първи път тази година се прави спускане, защото времето е било много неподходящо до сега. А иначе батискафът е направен от, може би затова носи името Титан, той е направен от Титан, химически елемент, който е преходен метал с някакви въглеродни влакна. Много устойчив, много як, много силен, тежи 10 тона. Има една друга интересна новина в случай, че батискафът падне на дъното по някакъв начин и много му тежи теглото. Има възможност той да се отърве от част от теглото си и по този начин да се издигне. Това е в сферата на оптимистичните сценарии, разбира се. Иначе какво да кажем, тези хора наистина не са случайни хора и са дали голям принос и наистина е много жалко да се надяваме, разбира се, че все пак те ще бъдат намерени и спасени. А районът е много особен, бих казал, аз съм бил наблизо, което е много относително казано, бил съм в залива Фънди, което е между Нова Скоша и Ню Брънсвик, Канадски щати, където са най-големите приливи и отливи на света и гледката е невероятна. Там човек на място разбира каква сила е майката природа, така че аз като очевидец на това място мога да кажа, че човек неизбежно би се замислил какви дълбоки подводни сили, течения може да има в района, които разбира се могат в този конкретен случай само да навредят на някаква спасителна операция. Веско, благодаря ти. Остава ни само да пожелаем успех на тази спасителна мисия. Още една тревожна подробност накрая да кажа, което прочетах точно преди да вляза в студиото. Всъщност, батискафът Титан не може да бъде отварен отвътре. Тоест, дори той да плава някъде по повърхността на океана, ако не бъде намерен и отворен от спасителите, всъщност хората в него ще останат затворени. Благодаря ти още веднъж. А сега поглед към Париж. И по-точно към будуара на легендарната френска кралица Мария Антуанета. От днес всеки любител на историята има възможност да посети частните апартаменти в двореца Версай, обитавани през 18 век от кралското семейство на Франция. Поводът е 400 годишнината от построяването на двореца. Тони Димитрова разказва още. Реставрираните апартаменти са разположени на 100 квадратни метра на два етажа. Тук Мария Антуанета си е почивала от дворцовите интриги, прекарвала е време с децата си и е допускала само избран кръг от приятели. Този интимен свят се състои от спални, будуар, библиотека и билярдна зала, игра, която дворът обича още от времето на Луи 14. Мария Антуанета има достъп до билярдната зала през врата, скрита в завесите на официалната й спалня. Това е най-интимната част от апартамента на Мария Антуанета, малък кабинет на втория етаж, мястото, където тя отчаяно е търсила спокойствие и убежище.
Именно от това убежище кралицата бяга преди да бъде арестувана по време на Френската революция. На първия етаж е стаята Меридиен, будуар с табуретка в нишата, където родената в Австрия кралица си е почивала през деня. Когато ражда престолонаследник през 1781 година, е добавена дървена ламперия с мотиви в чест на кралската двойка. До този будуар е библиотеката, в която е имало огромна колекция от книги преди те да бъдат преместени в Париж след революцията през 1789 година. В съседство е златната стая, която е наречена така заради златни мотиви, вдъхновени от страстта към Египет, която е била много модерна в края на 18 век. Тук разказваме за личния живот на Мария Антуанета, за нейния антураж, първите и прислужници, хората, с които обичала да се забавлява, принцеса Диочими, принцеса Диополиняк. Показваме и част от семейния и живот, стаята за децата. Дворецът Версай посреща почти 7 милиона посетители годишно. Започва да се строи през 1623 година от крал Луи 13. Първо е построена малка ловна хижа, а в последствие дворецът се простира на 800 хектара. Малко хора имат шанса да живеят в дворец, но поне можем да надникнем отблизо. С това ви казвам довиждане. Останете с България в 60 минути, където пък ще може да видите уникална колекция от бинокли. Приятен следобед с БНТ!